Страх в Костенец. Градът е под обсадата на спецчасти и бронирана техника. Видяхме, понеже офиса ви отсреща, видяхме, че тръгнаха насам. Предаваме на живо. След матча за купата на България, фенове на Ботев пребиха възрастен мъж заради забележка. Разказ от болничното легло, само по нова. На спешна среща при премиера отложиха тол таксите с 3 месеца. Започват новините на нова. Довери се на опита. Здравейте, централните новини на нова. Здравейте. Силна градушка удари централна България в района на Нова Загора. Ледени парчета покриха магистрала Тракия. В момента виждате и кадри. Те са заснети на магистралата около 5 часа този следобед. Движението е било силно затруднено заради ледените късове. Градушка е валяла и в самата Нова Загора. По пътя към Раднево бурята е съборила голямо дърво. Проблеми с предвижването там няма. Хора от района се оплакват от смущения в електрозахранването. Карловско също беше ударено от градушка. Нанесени са огромни поражения върху реколтата. Наш екип в момента пътува към засегнатия район и имаме възможност да го включим малко по-късно в емисията. И още от днешния ден страх и напрежение в Костенец след двете убийства в града. През последните 24 часа МВР стовари огромно количество барети и специална техника в този район. Имаше няколко сигнала за местонахождението на издирвания Стоян Зайков. Въпреки това, той все още не е открит. Вече седми ден. Всичко по водещата тема сега от Таня Иванова, която днес обикаляше Костенец и близките села заедно с спецчастите. Таня, разкажи ни. Здравейте от двора на полицията в Костенец. Така е, нямаше днес през деня непровелен сигнал от специализираните части на МВР и в Костенец и в района. Това, което можем да ви кажем като последна информация от главния секретар на МВР от преди час. Втората жертва, Валентин Петров, е убита на 14 май вечерта. Най-вероятно е застрелян с преправена ловна пушка. Не е влизано с злом в къщата му, а най-вероятно през отворен прозорец от мястото, от дома му. Има изолирано ДНК, все още няма резултати от него. Това обясни главният секретар на МВР. А иначе цял ден се претърсват и Костенец, и околностите. Хората са оплашени. Вижте какво видяхме през деня с оператора Радослав Илиев. Мащабната акция по издирването на Стоян Зайков стигна и до основното училище в Костенец и притесни и децата, и техните родители. Учителките казаха да седиме вътре и да не отваряме прозорците. Видяхме, понеже офиса ви отсреща и видяхме, че тръгнаха насам. Затова ли дойдох? Затова дойдох, дай вече, обаче не съм си взимала документите. Спецчастите претърсваха не само Костенец, но и в околностите. Зад мен е къщата на близките на втората жертва, Валентин Петров. По обяд тя беше претърсена изцяло от специализираните сили. Близките на Валентин са в шок, с тях разговарят психолози. До акцията в къщата се стигнало след сигнал, че Зайков е забелязан в района. След като пристигнали баретите, използвали шокова граната, съобщи за нова главния секретар на МВР. Ефектът от такава граната е силен шум и светлина, която да дезориентира обекта на преследване. Хората в селото разказват, че чули шум като изстрел от автомат и се оплашили. Чул го, да. Само един. Само един. Да, ето козад в шипките в нивата. Всеки един човек се страхува. Всичкото отгоре, аз съм абсолютно сам, незащитен. С животни. Немало пререкание. Как да няма пререкание, бе? За да застрелям човек, това трябва да го мраза до смърт. Костенец няма спомен да са получавали такива ситуации в рамките на няколко дни, а именно две убийства. Хората всяка една вечер имат притеснения, децата в училище също имат притеснения, вълнуват се каквото се пише по сайтовете. Костенец и селата наоколо са под полицейска блокада вече седмица. Присъствието обаче беше засилено още повече след второто убийство. Възможно е Стоян Зайков да се укрива в дома на втората жертва, с когото са роднини, без дори той да подозира. До този момент нито един от сигналите и местата, които сме проверили, нямаме данни, че той е ги обитавал. Иначе има следи от присъствие, но все пак това е жилищен район. Как е влезнал убиеца в къщата на Валентиновско, не бихте? Има един отворен прозорец, но дали е бил, може да е бил, не изключваме вероятността, той да е бил вътре в самата къща през цялото време. Вратата не е била взломена. Следи от взлом няма, ако това е въпрос, който пита, следи от взлом няма. Издирването продължава.
Всички специализирани сили на МВР остават на място, докато не бъде открит Стоян Зайков. Съобщи главният секретар на МВР, акциите ще продължат и в тъмната част на денонощието. Призовават се хората да бъдат внимателни и бдителни, ако го забележат, да не предприемат никакви самостоятелни действия, да се обърнат към органите на МВР или на телефон 112. Таня Иванова с последните новини от Костенец. Благодаря. 40 задържани преди и по време на снощния финал за Купата на България. Най-много хора, 19, бяха отведени по арестите след сбиване между две футболни агитки. Най-тежкият инцидент. Преди матча фенове са пребили възрастен мъж, защото им направил забележка. С пострадалия по-рано днес се срещна Ивелина Драгнева. Иван е на 84 години. В сряда при вечер е на разходка със съпругата си на Орлов мост. Минути по-късно се озовава в линейка и е откаран по спешност в болница. Иван не пожела да застане пред камерата ни от страх да не го нападнат отново, но се съгласи да разкаже какво точно се е случило. Минават двама пловдивчани с фланелки, на които пише Ботев. И в това време на стадиона се скандира нещо. Аз чувам «Рибари, рибари!» Да се скандира на футболен матч «Рибари» няма смисъл. И тогава минават двама към 25 годишни. И аз питах: «Извинявайте, бихте ли ми казали какво се скандира?» Той не ми отвърна. Направи 10 метра пред нас, обърна се и се затича към мен и ме блъсна. И от това блъскане тук на три места ми е счупено. Иван е бил нападнат от 38 годишен мъж. Манол Лулов се казва. Той е обвинен за това, че е причинил средна телесна повреда на възрастен човек. Пострадалият възрастен мъж не иска да знае нищо за нападателя си. Страх ни е от репресии. Ще вземат да се домъкнат, да ни пребият, да ни пречукат. Иван утре ще бъде опериран. Установи се, че има фрактура на проксималния край на раменната кост, която е с разместване и има необходимост от оперативно лечение. Много силни болки имам. Много силни болки. Освен нападателя Манол, в събота Софийският районен съд ще гледа мерките за неотклонение на още двама души за хулиганство. Единият от тях няма навършени 18 години. Те са се срещнали около зоната на фенклуба на Левски с привърженици на Ботев. Съблекли са тениските на три от тези лица, блъснали са ги на земята и са започнали да им нанасят удари с ръце и с крака. Останалите задържани вече са на свобода. 17 от тях са били глобени. Петима са попаднали в ареста за притежание на марихуана. Количеството обаче било малко и няма да бъдат съдени. За новините на Нова, Ивелина Драгнева. А извън инцидентите, цяла нощ тържества в Пловдив. Преди час Купата на България беше официално представена пред общината на града, носена от футболистите на Локомотив. Нашият колега Петър Стоянов е там. Кажи ни какво се случи при тях. Добър вечер! Включваме се в разгара на празненствата тук на площада пред общината, където точно преди секунди отборът на Локомотив Пловдив показа първата си историческа купа на България, спечелена вчера в финала срещу големия съперник Ботев Пловдив с 1-0. Тук зад мен са играчите, които показват в момента купата на хилядите фенове, които празнуват вече почти цяло денонощие с отбора. Празненствата започнаха още в малките часове на вчерашния ден, а продължават днес, като отборът на Локомотив направи една почетна обиколка на града, която стартира с открит автобус и с пилота на автомобил. Един легендарен трабант, превозван от Атанас Узунов, един от шефовете на клуба, и возен беше също така собственика на клуба Христо Крушарски. Много колоритна личност. Виждате пък каква е обстановката тук на площада пред общината. 15 години след първата титла за Локомотив, отново черно-бялата част на Пловдив празнува. Ето го и щастливия треньор на Локомотив Бруно Акрапович, който вдига и купата тук. Буквално преди секунди, пък по-скоро преди минути, тимът на Локомотив беше приветстван тук от кмета на града Иван Тотев и от областния управител Здравко Димитров. Любопитен момент пък беше в цялата ситуация от днешния ден, че Атанас Узунов, един от шефовете на клуба, който е и общински съветник в Пловдив, се появи на заседанието на общинския съвет, облечен като смърв, което е и всъщност облеклото на отбора на Локомотив, с
Тези кадри тук от площада в Пловдив се разделяме и ще се видим отново в спортните новини. Петър от Пловдив, Петър Стоянов. Благодарим. Пловдив обратно в София още от водещите новини. Отлага тол системата с 3 месеца. За това се разбраха премиерът и превозвачите, след като от бранша атакуваха държавата заради предложения размер на тол таксите. От кога ще заработи тази система? Мия Димитрова с отговора на въпрос. Рамката, която виждате зад мен, е част от тол системата, с която трябва да започне таксуването на превозните средства над 3 тона и половина. Първоначално плановете бяха от 16 август камионите и автобусите да не купуват вече винетки, а да плащат тол такса. Това обаче ще бъде отложено с около 3 месеца и така на практика около ноември месец може да очакваме стартиране на тол системата. За какво се разбраха двете страни, разказваме в репортажа. Новият план – симулацията на тол системата, която започна вчера да продължи до 16 август, а след това ще започне реален тест на тол системата. Ние предложихме да предоставим наши превозни средства, на които да се монтират бордови устройства и в рамките на около 3 месеца да се види реалната картина. Тяхното искане е окончателният размер на таксите да бъде взето като решение след проследяване на реалния трафик. В този период превозвачите няма да заплащат тол тарифа. Първият вариант за цените, който регионалното министерство предложи, беше най-консервативният и с най-високите тарифи. Те варираха от 5 до 95 стотинки на километър. И сме склонни да преговаряме относно размера на таксите във всички видове категории превозни средства. Все пак окончателният размер на тол таксата ще се определи и от приходите от системата. В момента парите, които се събират от винетки, са около 370 милиона лева на година. Освен тях, още около 200 милиона от хазната отиват за рехабилитация и ремонт на пътищата. Но те не били достатъчни. Трябва ли още около 600 милиона лева? Цветанка живее между два пътя, които за сега трябва да бъдат обхванати от тол системата. От едната страна е магистрала Тракия, а от другата този за Костенец. Трябва ли да плащат повече според вас камионите? Трябва, защото разбиват пътищата. И двата пътя са силно натоварени и неведнъж коли падали от магистралата в двора й. Третата е тук, зад колибата от Панов там в Чубие и това не ми е оправило простора. Уж щеха да правят някаква специална ограда, ама не виждам нищо специално да са направили. Наново ще бъде обсъждано и за кои пътища да се плаща тол такса. За сега се предлага това да са 10 000 км от републиканската мрежа. Възможни са компромиси. Ще им представим карта, на която ще им покажем и кои са пътищата с нулева ставка от тези 10 800 км. До седмици трябва да има и нов вариант за обхвата и цените на системата. За новините на Нова, Мия Димитрова. Вандализъм в пещера Магурата. Неизвестни изписаха имената си до праисторически рисунки. В същото време е направен и опит за тяхното заличаване. Биляна Борисова ги видя и сега ще ни разкаже повече за това. Биляна. Да, добро. Добър вечер, Ради, Павчо и Антов, и годината 2019 е надписа, който е направен, забележете, до единствените праисторически пещерни рисунки у нас на близо 7000 години. Никой не е видял кога и от кого са направени надписите, а още по-странното е, че никой не знае кой се е опитал да ги заличи. Снимката с надписите в пещерата се появи в социалните мрежи. На нея ясно се вижда, че е направена в галерията с рисунките до ловната сцена. 2019-та, някакви имена, но и по рисунките имаше също драсканите. Деян бил в пещерата в неделя. На екскурзовода, който го развеждал, също му направили впечатление новостите. След като приключи с лаконичната си беседа, в която беше вмъкнал и нещо като от сорта пак са драскали. В началото на седмицата от музея в Белгарчик направили проверка, но имена по стената нямало. Най-важното е, че няма поражение. Може би има някакви следи лекички, далече от рисунките, така че, но явно е драснато, по всяка вероятност е драснато и след това с ръка е замазано. Възможно ли вашите служители да са го заличили? Не, това не мога да кажа. Той го заличил. Дори надписите вече да са заличени, ето тук ясно личи буквата Д и как са заличени с нещо като кал.
никой не видял Ради, Павчо и Антов. Лично в моите групи гарантирам, аз скоро нищо не съм видяла. Значи ние се стараем, има голямо посещение в пещерата. От началото на годината пещерата е посетена от над 7000 туристи. Само на сантиметри от историческите рисунки К плюс Г са се обяснили в любов, а ето тук Павел е издълбал името си и е отбелязал, че е бил в пещерата. Безстопанственост. Това е думата, която мога да се определи положението в Магурата. И е много жалко. Полицията също проверява случая. Вандализмът в пещерата става и на фона, когато Магурата се опитва да влезе в световното наследство на ЮНЕСКО. Междувременно от община Белгарчик съобщиха, че в залата с рисунките ще се опитат да сложат и камери. Миляна Борисова информира. Благодарим за това. Както ви съобщихме в началото на емисията ни, магистрала Тракия беше засипана в градушка. Градушка е падала и в Карловско, и то с големината на орех. Има унищожена голяма част от реколтата в този район, но повече информация сега от нашият кореспондент Георги Манев, който се намира, може би, в района на самата магистрала. Да, Георги, слушаме те. Здравейте, намираме се на автомагистрала Тракия, близо до Нова Загора, където преди близо 2 часа е паднала тежка градушка. По-малко 10 минути е продължило засипването на магистралата с ледени късове. Това показват и хора, които са направили кадри от социалните мрежи, където ги разпространиха. В момента обаче помен от градушката няма, но все още силен вятър и доста студено време в региона. От EVN съобщиха, че градушката е била причината и силният вятър и гръмотевичните бури точно в този момент за изключване на централи, захранващи с ток няколко населени места, но към настоящият момент няма населени места без електричество. Всички пътища са проходими в самата Нова Загора. Има запушени улици заради силният дъжд и валежът на градушка, но като цяло няма унищожена продукция. Земеделска, районът на автомагистрала Тракия е било мястото, където се е сипала най-много градушката. Както ви казахме, в рамките на под 10 минути е валяла тя. Добрата новина е, че първоначалната информация за унищожена продукция на селските стопани в района вече не се потвърди. Но трябва да се внимава, защото караме следни гуми. Така е, Георги Манев информира от магистрала Тракия. Благодарим. Сега за новите правила за фасадите в София. Главният архитект на столицата предлага сградите в центъра на града да са в идентична тоналност, както и да няма висящи кабели, за да няма капещи климатици, пък те трябва да бъдат скрити или пък изцяло да бъдат премахнати от фасадата. Ивета Шилигарова работи по тази тема. Така ли трябва да изглежда нашата столица? И то в центъра. На 81 Надежда чака ред във визията на София вече десетилетия. 2 години след като се роди идеята за нови правила, те вече са разписани. Главният архитект планира 3 улици в центъра да дадат тон как трябва да изглежда една фасада. Граф Игнатиев, Солунска, прилежащите улици Шишман и 6 септември. Сканирахме всички елементи по фасадата. Наслояванията с климатици, включително и до най-дребните елементи, като кабели по фасадите. Новите правила засягат и топлото и студеното в къщи. Климатиците и техните външни тела или ще трябва да изчезнат от фасадите, или да са подредени под специален ред. Начина на съвременния живот не може без тези кабели, без тези климатици. Когато се правят, значи трябва да се съобразяват, не така да висят. А при бъдещ ремонт собствениците на сгради в центъра ще могат да искат помощ от общината. Тя ще прави проекта, а живущите ще платят ремонта. Всяка една от тези сгради има подобен паспорт, в който паспорт са дадени възможните светови решения като палитри, които ще бъдат задължителни при последващи промени на меси в сградата. Собствениците на сгради ще могат да избират цвят на фасадата между 6 палитри. Всички с пастелни и спокойни цветове. Най-много се отразява на живущите, за съжаление. Като кажеш, дайте пари, и всеки вика нямам. В крайните квартали също искат правила. За тях обаче все още няма план. Уточнява се как ще изглеждат настилките, осветлението и останалото градско обзавеждане. Щом се водим софиянци, съответно трябва да важи и за нас. Наставени така зелено, бяло, тъмно, синьо и така натам. Ако бъде приета, наредбата трябва да влезе в сила от следващата година. Като се предлага 3-годишен срок, рекламите да се намалят, кабелите да се изрежат, а климатиците да спрат да капят върху пешеходците. За новините на Нова, Ивета Шилигарова. Сега, българин обвинен в Съединените щати за престъпления, за които се полагат 100 години затвор.
Той бил задържан от нашите власти при безпрецедентна международна акция за разбиване на хакерска група. Яна Николова с подробностите. Мащабната акция срещу киберпрестъпниците продължила няколко години. Лидерът на разкритата група е от Грузия. Набирал хората си в рускоязични интернет форуми. 10 обвиняеми са работили зад своите компютри в Русия, Грузия, Молдова, България, Украина. Всеки от задържаните е имал специална роля, като допринасил с уникалните си способности за тази схема. Името на зловредния софтуер, който създават, е GhostNIM. Целта му е да източва данни от електронното банкиране на жертвите. Откраднатите пари били изпирани. Идентифицирахме повече от 41 000 нищо неподозиращи жертви от европейски и северноамерикански страни. Мислят, че цъкат на фактура или нещо подобно, а вместо това дават достъп на хакерите. Сред ожилените има семейни фирми, юридически кантори, международни корпорации, дори и неправителствени организации, които работят с болни деца. Българската следа в разследването се появява още през 2016-та. Беше направен трансфер от една от засегнатите американски компании към сметка в България. Преводът е в размер на 400 000 долара. Благодарение на бързата комуникация между службите, парите бяха замразени и върнати на собственика им в щатите. Нашите колеги от ФБР установиха редица IP адреси в България, които принадлежат на криминалната група. Установихме, че те са използвани от българин на име Красимир Николов. След претърсване на 7 адреса, Николов е задържан и екстрадиран в Съединените щати. Задържани има и в Молдова, Украина и Германия. А програмистът създал GhostNIM и още 4 руснаци все още се издирват. В Грузия продължаваме разследването по случая и вярваме, че ще го доведем до успешен край. В Грузия са повдигнати обвинения на лидера на групата и на дясната му ръка. Това е едно престъпление без граници. Превръща в жертви хора по целия свят. Затова и нашият отговор трябва да е същият. И той трябва да е отвъд границите. За новините на Нова, Яна Николова. У нас депутатите окончателно гласуваха новите мерки срещу прането на пари. С тях отпада задължението фирмите да внасят в ДАНС вътрешните си правила срещу прането на пари. Отпада и задължението на адвокатите да докладват пред ДАНС за съмнителни операции или за сделки на свои клиенти. Българската народна банка, Комисията за финансов надзор и Комисията за хазарта ще проверяват сделките и всяка една транзакция ще могат да налагат санкции. А съгласно промените, всяка една фирма ще трябва да идентифицира собственика си. Адвокатите няма да бъдат доносници. Никой никога не го е искал това, никога не го е целил и сега текстът е направен така, по тяхно предложение, като тяхна идея и със съгласието на ДАНС. Армията няма да има полицейски функции при специализирани операции на жандармерията. Това решиха още депутатите. С промени в същия закон беше решен проблемът с храненето на военните извън поделенията. Депутатите разрешиха там, където обществените поръчки за кетеринг се бавят заради обжалване, кухните в поделенията да готвят и да доставят храната на терен. Промени при лекарите удължават срока за специализация на общо практикуващите лекари с 4 години. Депутатите от Здравната комисия гласуваха предложените в Закона за лечебните заведения поправки и така спасиха от закриване стотици лекарски практики. Промяната се наложи заради опасността хиляди пациенти да останат без личен лекар в началото на месец юни. През 2014 срокът за придобиване на специалност беше удължен с 5 години. Но, оказва се, много лекари не са се възползвали от гратисния период. GP-тата, които все още не специализират, ще имат срок от 1 година, за да се зачислят за специализация по обща медицина. Създаването на възможност за 1 година зачисление на тези, които не са се зачислили още, и като си има прави, че срока за придобиване на такава специалност е 4 години, вярваме, че ще постигнем най-после целта наистина всички да са се обучили и придобили тази специалност. Даваме последен шанс, за да могат да продължат практиката си в бъдеще. Това за мен е козметично отстраняване на проблема и показва в голяма сила колко е оголена България от към общо практикуващи лекари. След поредица от срещи с висши магистрати, държавният глава Румен Радев разговаря за избора на нов главен прокурор и с председателя на Върховния административен съд Георги Чолаков. Според него, обвинител номер 1 трябва да бъде избран от редиците на прокуратурата. Чолаков и президентът обсъдили и съдебната реформа, както и предложението на правосъдния министър за правила, с които да се търси отговорност от тримата големи в системата – главния прокурор и председателите на Върховния касационен и Върховния административен съд. Според Георги Чолаков,
Чолаков, трябва да се предвиди възможност за временното им отстраняване, в случай, че са обект на проверка. Една тема, която върви отдавна, нали, доколко главният прокурор следва да бъдат ограничени неговите правомощия. И в момента прокурор няма законова забрана да образува производство срещу главния прокурор. Но някакси, фактически, това трудно би било се случило. По отношение на главния прокурор, трудно може да се реализира наказателна отговорност. Следва да бъде извършена такава промяна, съответно, друг независим орган, който да проведе тази процедура. Заместник изпълнителният директор на Държавен фонд земеделие Иванка Багдатова-Мизова е отстранена от поста си. Нейният телефон беше обявен в сайт за резервации на къща за гости в Юндола, след като тя не беше отстранена незабавно. С поста си на земеделски министър се раздели и Румен Порожанов. Темата избори. Манипулации чрез машинния вод на изборите са невъзможни. Това уверяват от Централната избирателна комисия и от фирмата доставчик на тези устройства. Още миналата седмица у нас бяха доставени 3300 устройства, които ще тръгнат към избирателните секции в страната два дни преди европейските избори. Как се гласува машинно и какви са защитите на софтуера? Още за това. Лорен Джова. Здравейте, днес официално в Централната избирателна комисия беше направена демонстрация на машината, с която ще можем да гласуваме на 26 май в 3000 избирателни секции в страната. Виждате устройството тук до мен, то се задейства с ето тази смарт-карта, която всеки един избирател решил да гласува машинно, ще получи от член на секционната избирателна комисия. След като устройството се задейства с нея, на екрана излиза бюлетината, от която ние в случая правим абсолютно произволен избор, след което гласуване и нашият вод излиза ето на този хартиен носител, който в последствие пускаме в избирателната урна. 3300 машини с софтуер, създаден специално за България, били гаранция за честността на машинния вод, а риск от манипулации нямало, уверяват както от ЦИК, така и от фирмата изпълнител. Те не могат да бъдат свързани в мрежа, не могат да имат телекомуникационни канали. Затова са и тези смарт-карти в 3 на брой, с които де-факто един избирател да не може повторно да гласува. До сегашните 4 пъти проведени машинни гласувания има не 0%, а 0 невалидни бюлетини. Машините просто не го допускат. Устройствата са нови, произведени са в Тайван. Днес те имат инсталиран софтуер, а бюлетината за вота на 26 май вече е на екрана им. Самите машини са напълно изолирани от околната среда. Те не са свързани нито с интернет, нито с каквато и да било друга мрежа или други устройства. Не само по време на изборния ден, но и след това има на практика 100% гаранция, че няма никакъв риск някой да манипулира резултатите дори след това. В момента машините се съхраняват в склад, одобрен от Централната избирателна комисия, а службите за сигурност са създали организация за тяхната охрана. Иначе за безпрепятственото машинно гласуване в цялата страна 900 технически лица е осигурила фирмата изпълнител. Джова, благодарим. Сега към Брюксел, увеличаване на корпоративния данък и заплатите, съкращаване на въглеродните емисии и мигрантите. Това бяха основните теми в дебата между шестимата водещи кандидати за председател на следващата Еврокомисия. В телевизионния сблъсък липсваше антиевропейската риторика, разказва Тоня Димитрова. 18% минимален корпоративен данък и минимална заплата за целия Европейски съюз, върховенство на закона и специален еврокомисар за Африка. Това са част от предложенията на шестимата водещи кандидати за поста на Жан-Клод Юнкер. Представителите на антисистемните партии не бяха толкова крайни, а тези на традиционните политически формации бяха самокритични. Това е прочитът на анализаторите след снощния дебат. През цялото време липсваха разгорещени нападки и доминираше учтивия тон. Общото между шестимата проевропейската визия. Вижте още. От едната страна бяха Манфред Вебер, кандидат на най-голямата европейска партия и фаворит за поста, Франс Тимерманс от партията на европейските социалисти и Маргрете Вестегер от либералите и демократите. Всичките представители на традиционните европейски сили. От другата страна бяха по-малките партии. СКА Келер, която показа повече зрялост в сравнение с 2014, когато пак беше кандидат, Нико Куе от Европейската левица и единственият глас на евроскептиците, чехът Ян Захардил от Европейските консерватори и реформисти. По темата за миграцията, различия в позициите нямаше.
Трябва да си върнем обратно контрола върху границите. Ето защо искаме незабавно 10 000 нови служители на Frontex. Вторият елемент е нашата хуманитарна отговорност. Трябва да поемем тази отговорност. По време на дебата ролята на Европейския съюз на глобалната сцена беше сведена до споразуменията за свободна търговия, а Тимерманс ясно очерта кои са основните заплахи за Европа. Ако имаме лидери в Европа, които са най-добри приятели с Путин и му искат пари, такива, които отиват на аудиенция при Тръмп, който иска да отслаби и разбие Европейския съюз, как да бъдем единни? Популистите се заплаха беше друго от посланията на дебата, а като пример беше посочен Брекзит. Кандидатът на европейските консерватори и реформисти пък защити тезата за по-отслабени европейски институции. Обикновените хора, които не ги е грижа за политиката, са някак уморени от европейската интеграция. Усещат, че Европа се меси в живота им, че застрашава традициите и обичаите им. Според социолога Боряна Димитрова, след дебата няма отявлен победител. Нещо обаче ми направи много силно впечатление, че както партиите, които обикновено наричаме по-радикални, в областта на не-мейнстрим партиите, не бяха силно революционни, не бяха антиевропейски, не бяха антискептични, така и партиите, които представляват мейнстрим партии, те не бяха достатъчно самодоволни, за да не си дават сметка, че Европа се нуждае от реформи. И все пак, според анализаторите, най-въздействащ и убедителен е бил кандидатът на социалистите. Господин Вебер също беше особено убедителен по някои от темите. Все пак, далеч не е сигурно все още, че следващия председател на Европейската комисия ще бъде сред тези 6 лидери, които видяхме снощи. А Европейската комисия глоби с повече от 1 милиард евро 5 големи банки. Те са уличени в картел, който уговарял валутните курсове. Това се е случило между 2007 и 2013 година. Барклис, Ситигруп, JP Morgan и RBS са обвинени и ще трябва да платят общо 811 милиона евро. RBS заедно с Барклис и финансовата група Mitsubishi са санкционирани с още 258 милиона. Според еврокомисарят по конкуренцията Маргрете Вестагер, поведението на банките е подкопало целостта на банковия сектор за сметка на европейските граждани и икономиката на Европа. В Америка Доналд Тръмп обяви национално извънредно положение за защита на телекомуникационните мрежи от чуждестранни заплахи. С подписания указ президентът забранява на американски компании да използват телекомуникационно оборудване на производители, които могат да представляват опасност за националната сигурност на Съединените американски щати. Без да се споменават конкретни имена, решението всъщност цели да забрани достъпа на китайския телекомуникационен гигант Huawei до американския пазар. Това коментират анализаторите. България, цял един град се обедини около една благородна кауза. Неделино помага на две деца, които останаха сираци. И двамата родители на 13-годишните близнаци са починали. В момента за тях се грижат техни близки. Трагедията на двамата 13-годишни близнаци започва още когато са на 4. Тогава, заради онкологично заболяване, губят майка си. Преди 2 дни отново от рак си отива и баща им. Стараем се да ги отклоняваме от самата истина, да ми е по-леко малко. На първо време да има човек до тях, една от сестрите ни пое грижите, която ще стане настойник и да се опитаме да запълним презината, която няма, не може да запълним, но все пак да се балансира до някъде нещата. Целият град е покрусен от трагедията, но всички искат да помогнат, макар да знаят, че материалната подкрепа не е най-важна. Вярно, ще помогнем от всякъде. Обаче майчината и бащината любов, те са незаменими в живота. Само за ден кметството е получило стотици обаждания и писма от хора, които искат да помогнат. Имаме писма от Австралия, от цяла Европа, от наши съграждани, които живеят и работят в чужбина. В Оето на община Неделино вече е сложена и кутия за дарения. Предстои да бъде отпусната и еднократна помощ, а училището е осигурило на децата безплатна храна. Ние осигуряваме всичко, което е по силите ни, децата да завършат нормално учебната година и разбира се това, което зависи от нас като педагогически състав. Децата имат нужда от любов и уважение, не от съжаление, защото вчера, когато бяхме на погребението, те отказаха да се срещнат с нас, с мен и с класа, защото не искаха да ги съжаляваме. Предстои днес да бъде задействана процедурата за определяне на настойник за децата. За новините на Нова от Неделино, Димитър Иванов.
И разказ от хиляди метри над морска височина, ден след като алпинистът Веган Атанас Катов изкачи седмия си 8000-ник връх Канчен Дзьонга, Златина Захирова успя да разговаря с него по сателитния му телефон. Изкачването на връх Канчен Дзьонга минава през повече от месец пътуване, преходи, лошо време и подготовка. Да, година няколко пъти болезувах. Извинявайте, че кашлям, но имам така кашлята дълбока все още, което също е нормално, когато се натрели сушени. Заради здравето си решил да изкачи върха с помощта на допълнителен кислород. В експедицията към Канчен Дзьонга има още 22 алпинисти, както и шерпи, но не всички ще се приберат у дома. Единственият човек, който тази година пробва без кислородно да качи на Канчен Дзьонга, като ни учили, бяха с една палатка. Дама индийците също да ги не вечера, въпреки че бяха с кислород, пред върха от изключение. Алпинистът разказва, че на самия връх не се е качил, защото се смята за свещен. Наистина е много свещен върха, да, обаче като ми качих на върха, мъжето беше опънато плътно до върха и всички се качваха плътно до самия връх. Следващата цел на алпиниста е да се прибере в България. В родния Сливен родителите му с гордост показват постиженията му. Еверест и К2. Това е Еверест, всъщност, нали? Първият връх, който е покрил. И съпричастност с хранителните му навици, без всякакви животински продукти. Всяка година сушава плодове за него специално и за цялото семейство. Кайсики, смокини, сини сливи. Правил го обаче не от суета, а за да е посланник на идеята, че човек трябва да обръща повече внимание на природата. Трябва постоянно да измислиш нови варианти, нали, на тези спосни неща, само боб, леща на худ, разни салати. Макар и да готви за веган, майката на алпиниста ще го посрещне с нещо любимо – пържени кюфтенца, само че от леща. Нещо любопитно – скулптура на заек. На американския художник Джеф Кунц беше продадена на търг в Нью-Йорк за рекордните малко над 91 милиона долара. Това е най-високата цена, плащана досега за произведение на жив творец. Творбата представлява заек от неръждаема стомана с височина 1 метър. Досегашният рекорд за най-скъпо продадено на търг произведение на жив художник принадлежеше на британеца Дейвид Хокни за картината му «Портрет на творец». Атрактивно и красиво светлинно шоу за рождения ден на най-прочутия френски символ. Айфеловата кула навършва 130 години. Продължение на три вечери до петък лазерно шоу ще радва жителите и гостите на Париж. Високата 324 метра кула е създадена от инженера Гюстав Айфел. Построяването й отнема 2 години, 2 месеца и 5 дни. В огромния за времето си проект са участвали около 400 работници. Сега спорт и времето. Лека вечер от нас до утре. В интернет новините са на nova.bg. Новините на Нова. Довери се на опита.